Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedobear. Както виждате, в момента се намираме на картата Waterworld и тук ще бъде доста по-лесно да оцелеем от която и да било друга карта. Обаче аз няма да се кателя нагоре, защото знаете, качали се там ще бъде много лесно да оцелея, а тук още направих едната пътя като падах във водата. Тъй че ще се седа някъде по-низичко долу, тъй че да бъде малко по-забавно. Така. За мой късмет има две педота. Нека видим къде са те. Ето го едното. То е педо еднорог, като гледам. Ма рокче, я да го видя. Да, точно така. Обаче май е време да се умитам. Кой ще кажете? Опа. Чакайте, че сега ще вземе да ме спипа. Къде изчезна? Аха, зад мене. Хело, педи. Опа, не знам дали ме видя, че паднах. По-скоро не. Ето че и той изкочи във водата. Проблема е, че има друго педо и него не го знам къде е. Той седи там. Нека поразгледам за другото. Чакайте, разкача тук малко по-нависоко. Няма го бе. Тръгна към земята. Дали ще се насочи към нас? Като гледам, май точно към мен е тръгнал. Не. Просто ме подмина. Това педо много се отчаяло. Я да видим. Убили са само един човек. Те са се отчаяли адски много. Охо. Още един човек умря. Боже, боже. Излагате се бе, хора. О, маник. Какво правиш тук бе? Ей, шлядурче. Приличаш ми на папагал в лицето, боже мили! Що за чудо си ти бе? Чакай, ще дойда при теб на гости. Я! По-скоро костенурка. Оу, ще ми денсиш ли? Давай малкия! Разкърши тези кръчета. Оле-ле! Абе, то коляното ти е доглезена. Всичко изглежда, че Fire Dogs, второто педо, няма да направи нито едно убийство. Оу, горкото момиче, как са го разчекнали. И първи рунд свърши без никакви проблеми. Започваме и втори рунд. Аз обаче отново не съм педо. Много тъжно, от доста време не съм бил. А много ми се иска, знаете колко много ги убивам. Ого, педи, виж ме! Виж ме, светя ти! Ех, значи, толкова си близо до мен, а не ме виждаш. Ще ме караш да идвам, за да ме забележиш. Охо. Ето това вече май ме видя. Идваш ли насам? Той пък май изобщо не е тръгвал да ме гони. Що за нещастие само? Човек иска да го гонят, те пък не искат. Тия мечки нещо са с повреден механизъм. Мале, погледнете го това момиче. Като някакъв самурай движеше. С перото можем да играем на она игра, дето една маймуна ти пуска буренца и ти трябва да ги прескачаш. Забравих как се казваше. Хайде, педо! Ох, чакай, че нещо не мога да ти го пусна пък. Така, 3, 2, 1, го! Оу, с това темпо и сега ще се забия в стената, нали? Боже мили. Педи! Чакай бе, пусти ми бурето бе! Ей, жена! Адка! Ха! Добре, че е бурето. Опа! Аз скочих за всеки случай. Той като гледам продължи да ги гони нагоре. Има 50 секунди. Аз искам малко да се позабавлявам с това педо. Понеже за тези 50 секунди, ако се крия няма да стане нищо. Опа! Той път малко ме засече. И ето че дойде следващия трунт, а дори някакъв българин в момента е педо, а аз отново не съм. Що за чудо! Така, не знам какво трябва да направя, за да бъда педо, обаче изглежда, че скоро май няма да бъда. О, мини педо! Боже! Аз те помислих за някой играч дори. Как човек да разбере, че си педо бе? Твърде си малък. Оле-ле!
Обаче като гледам ще ме гониш до края на живота ми, нали? О-оу, не го направих този джъмп. Оле-ле, пак не го направих. Оле-ле, оле-ле, какво направих? Добре, че човека не ме гледаше, а беше подгонил някой друг. Така, това педо изглежда много нахъсано. Качи се нагоре, обаче докъде ще стигне? Охо! Ето го! Преследва тези малките. Оле-ле, ама той малко ми забива на мен май. Така като гледам, малко се телепортва. Ле-ле, пинга му е 340. Боже мили! Човек, управи си нета! Започнахме следващия трунт и както виждате, онзи пич, който беше педо вече, отново е педо и не знам що за нещастие е моето, но... Вече от не знам колко време аз не съм бил. Разбирате ли? Забравил съм какво е да ги изяждам. Хей, педи! Това момиче май не е добре. Сама се навря в теб. Тъй като педо избяга от мен, той скачи нагоре. Сега ще тръгна аз нагоре, за да го преследвам. О-о, ето го. Така, не знам дали ме вижда. Видя ме. Обаче пък падна. Той май не иска да ме убие нарочно. Защото и той е българин. Ей, пич! Ще бъдеш ли така добър да ме убиеш? Не! Аз съм приятел, че с теб, така ли? Ръка ли ми вдигаш? Не знам, то ти влезе през гушата, брат. Къде ти изчезна ръката, бе? What? Това педо е много инвалидно. Не знам. Страх ме обаче да не ми скочиш, все пак си дива мечка. Как да ти вдигна? Не. Ще си трая. Питаме дали съм БГ. Да видим. Няма да му отговоря. И нека видим каква ще бъде неговата реакция. Пич! Съжалявам обаче, не знам как се вдига ръка, плюс че твоята ръка е малко изкривена. Бегери си. Може просто да ми видиш в профила. Така. Мен обаче вече ме хвана страх да го гледам. Този човек май ще го изнервя с това мое неотговаряне. Нека видим. Така. Сега ще преследвам него. Оп, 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 оп. Ще поплуваме ли? Чакай. Идвам с теб! Ние ще бъдем приятели номер едно. Чакай ме, на къде тръгна? Оле, да изгубих. Това е водна мечка. Мале, течението ни дърпа назад. Чакайте. Ще вземе да ме убие без иска. Аби има ли шанс да се удавя? Този пич какво прави? Ето го! Раздвижи се! Боже ми, какво приключение само! Нека проследим неговите стъпки. О, не! Не изхвърляй буклук в водата! Ей! Не замърсявай! Чакай бе, какво става? Не мога да скача. Искаш ли малко помощ? Чакай, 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 чакай! Ох! Така, бързо! Ние вече сме партия! Ами, изглежда, че педото реши да не ме убива до края на рунда. Този човек дори го хвърля с това боксче. Няма значение, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в речи бяхте. Бай-бай!